Ние намалихме значително осигурителната тежест. Преди 2 години ние най-вероятно щяхме да се съгласим. Защото това нямаше да рефлектира върху социално-осигурителната система, парите за пенсии и заплатите. В условията на криза обаче това не е така. Намалянето на 5% осигурителна тежест вече е избор. Дали избираш интереса на работодателя или избираш интереса на работника. В тази ситуация БСП няма колебание коя линия ще избере. И ако през тези 4 години е имало съмнение, че може да водим дясна политика, пак казвам, тя е била изключително социални резултати, то от тук нататък като че ли много по-отчетливо започва да минава границата. Добре, ако това е така, какво ще става в следващия парламент? Вие казвате, все по-отчетливо ще стане разликата между лявото и дясното, само че ето днес Андрей Райчев, Васил Тончев очакват пад в следващия парламент. Да не може лесно да бъде създадено нито ляво, нито дясно правителство. Аз затова казвам, че позицията на еднопартийното правителство е доста романтична позиция. Тя няма да се състои. Това вече е факт. Което означава, че отговорните политици от тук нататък трябва да търсят онези мостове. И това е изкуството в политиката. Да намериш онази връзка, която може да позволи да направиш иерархия на приоритетите. Кои са ни приоритетите? На първо място трябва да се запази финансовата стабилност в България. Това не е нито ляво, нито дясно. Това е въпрос на стабилност на държавата. Защото, връщам се на въпроса, ви казват, че трябвало по-рано да вземем мерките. Вижте какво става. Една от мерките, които се взе, е да не се увеличават повече заплатите на държавната администрация. Да, но синдикатите пък протестират синдикатите срещу това обаче тръгнаха да протестират и забележете, те протестираха и казаха, вие трябва да вземете адекватни мерки срещу кризата. Значи смисъла на техния протест е да вземем адекватни мерки, протестирайки срещу една от мерките, които ти вече си предприел срещу кризата. И аз искам да подчертая нещо много важно. Разбирате ли, в България ние казваме, ще продължим да увеличаваме пенсиите и няма да увеличим заплатите на администрацията. Това звучи като приказка от рая на фона на половината от страни в Европа, където доходи падат, където заплатите се намалят. Румъния, която подписа споразумение с Международния валутен фонд, вече намали с 5% заплатите в публичния сектор. Такова споразумение ще има и според Бойко Борисов. Той го каза вчера на среща с бизнеса, че ще иска споразумение с МВФ. Това е избор, който един много уважаван политик прави. Но когато се заявява такова нещо, трябва да се знае, че такова едно споразумение ще доведе като условие до рестрикции, които едва ли ще бъдат приятни на Бойко Борисов да въведе. България може да мине на този етап без тези рестрикции. Така че това е въпрос на политически избор. Но пак се връщам на темата за коалициите. Понеже в политиката е изкуство на възможното, много е важно политиците да наредят иерархията на ценностите си. Пак казвам, ценност номер 1 е финансовата стабилност на страната. Защо? Защото ако тя бъде нарушена, ще пострада и бизнеса, ще пострадат и социално. Случайно ли днес Даниел Вълчев? Това не е в никакъв случай случайен политик, вице-премиер, лице на НДСВ, изключително така добре прият от високите етажи на БСП. Случайно ли той днес казва БСП и ГЕРБ да не се дуалират с хартиени шпаги, а да седнат и да се разберат предварително? Какво означава това? Значи може да ви разочаровам, но мисля, че е случайно. Аз ще си запазя правото да въобще да не повярвам. Да. На този етап основната ни задача е да вземем максимално добър резултат на изборите и БСП да бъде непреодолима сила. Това е гаранта и за приемствеността в политиката, това е гаранта и за социалния характер на политиката. А вързани ли сте в един отбор с ДПС? Не може да има връзване на един отбор, след като в... Както, примерно, ГЕРБ и Синята коалиция, сега гледам, че социолозите вече спокойно ги разделят така двата лагера. Няма как да бъдем вързани с когото и да било, защото се явяваме в много ясен формат на изборите. Коалиция за България се явява като коалиция на изборите и в този смисъл ДПС е неин опонент. Тъй като гласовете, за които се бори Коалиция за България, са гласове, за които ще се борят и ГЕРБ, за които ще се борят и ДПС, за които ще се борят и... А защо спада напрежението между БСП и ГЕРБ през последните няколко дни? След европейските избори изведнъж нещата се оталожиха. Такава, сега да чукна на дърво, да не предизвикам дявола, но такава спокойна предизборна кампания, без чак толкова нерви и искри, като че ли не сме имали до момента. И така си борят дните всеки ден да свършва по-бързо, защото като че ли това е тегаво вече за всички българи. Но като цяло, ако така пък свърши, па е добре. Няма да има чак такива Защото скандали, европейските избори доказаха едно нещо категорично. Никой няма да управлява самостоятелно.
стана ясно, че е възможно да се стигне в ситуация, в която много внимателно трябва да се изчислят компромисите, които партиите могат да направят, за да може да се запази тая стабилност, за която говорим. Защото най-лошия вариант е избори до дупка. Избори до дупка, между другото, ако ме позволите, ще отворя една скоба. Аз за първ път съм в така изпълнителната власт. И видях за какво става дума по отношение на администрацията, когато дойдат избори. Значи винаги съм си мислил, че изборите са един напрегнат момент за държавата, 2-3 месеца изборната кампания, самите избори малко след тях. 6 месеца преди изборите, практически държавната администрация започва да се стагнира по един много особен начин. Престава да бъде толкова гъвкава. Спира да работи с една. Вие го казахте. Да, на мен не ми беше прилично да го кажа. Същото положение по време на изборите и най-вероятно няколко месеца след изборите, докато се види каква е новата конфигурация. Което означава, че едни парламентарни избори струват на ефективността на държавата някъде между 7 и 8 месеца. Това е страшно много време. 7-8 милиарда. Страшно много време в условия на криза. Аз обаче съм от хората като Васил Тончев, които мислят, че влезете ли следващите 240 депутати в парламент, ето от сърце и пожелавам и вие да сте сред тях, няма да се разпадне парламента. Няма такъв депутат, който иска да си прекрати мандата предсрочно. Не. Аз съм бил Оставам на страна заплати и така нататък. Става въпрос за властта, която си дава парламент. Тя не е малко. Аз съм бил депутат в 2 народни събрания, които са си прекратили предсрочно мандата. Така е, да. Това беше Великото народно събрание. При форс-мажорни обстоятелства. Великото народно събрание е 36-то народно събрание. Така че не мисля, че егоизма на депутата е по-силен от политическите ценности, които трябва да устоява. Но моментът е такъв, че стабилността, пак казвам, на държавата е най-важна. Кой измисли тази кампания на БСП, в която премиера Станишев да бъде противопоставен на персонално ниво на кмета Борисов? Защото имаше такава кампания и има такава кампания. За да опровергаем митовете, с които започнахте, искам да ви кажа, че аз пряко в изборната кампания в нейната стратегия не съм участвал. Да, но понеже там ставаше въпрос за образа на Станишев, затова ви питам. Не може да не сте целенасочено ли беше това или случайно се получи? Сега хората до голяма степен персонифицират политиката в България. Програмите са програми, партиите са партии, ценности са ценности и това е факт. За пръв път ние имахме като опозиция извън парламентарна една много ярка фигура, каквато е Бойко Борисов. Естествено е, че за да противопостави адекватно стратегията си на тая фигура, БСП нямаше друг шанс, освен да лансира лидера си като такъв тип персонален двубой. И аз мисля, че този двубой ще става все по-интересен до края на изборите, все по-атрактивен за хората, атрактивен в хубавия смисъл на думата. И знаете ли защо? Защото през устата на лидерите, когато двубой е персонифициран, има много по-голяма чуваемост на принципите и на ценностите. Тогава могат много по-отчетливо да се заявят политическите намерения и да се видят приоритетите, които една или друга формация има. Така че аз мисля, че БСП печели от това, че заложи на лидера си и на кампанията, в която той директно опонира на Бойко Борисов. Премиерският кръг ли така беше взел решението да се атакува не просто ГЕРБ, а бъдеща коалиция на ГЕРБ с синята коалиция? Не, така почувствате рекламна кампания, избираш Бойко, какво беше там? Много е важно. Бойко избираш Костов. Много е важно, затова започнах в политиката да си знаеш мястото. И аз съм чувал за металогемите, където премиерския кръг решава някакви... Защото там беше намесил директно името на вашия колега Азер Миликов, между другото, който също мисля, че е съветник на премиера. Той е експерт към политическия кабинет. Винаги съм се знал много ясно мястото и никога не съм се месил в сфери, в които трябва да се взимат политически решения. Значи в БСП политическите решения се взимат от изпълнителното бюро и Националния съвет на БСП. В рамките на политическата коалиция те се взимат от съвета на коалицията. Аз съм част от този екип, който е реализирал взетите решения и мога много ясно да го заявя, че това разделение винаги за мен е било въпрос на принцип, защото ако аз не бях спазвал тези принципи, аз сега нямаше да мога да изляза публично. Защото смесването на двете функции, да бъдеш съветник и в същото време да си изкушен да взимаш политически решения, е изключително опасно, защото всеки нелегитимен орган на власт или структура на власт, който не е под прожекторите и не може да бъде контролиран, създава огромни изкушения и никога не е довеждал до нещо добро. Защо корупцията стана като емблема на тройната коалиция?
Защото много корупция извадихме. Защото за